вечер, добър вечер! Вие сте с вашата любима телевизионна викторина "Познай коя е тази дума". Днешната дума се състои от 10 букви. Ето, обърнете внимание. Аз обръщам листа, вие обръщате внимание и така. Почва с ма и завършва на к. Ма, ланга, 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 к. Познайте думата днес. Наградата е материална, предметна. Играете за тази пълна щайга с мандаринки. Борете се! Ало, ало! Зрител, имаме зрител. Кажете! Една мастичка. Господине, не ми хълцайте в ефир, ако обичате. Не е мастичка. Ментовка. Не. И тогава за една малка ракийка. Нямаме такива неща, господине. Не си пи, каквото има, бе. Абе, я се разкарай, бе! Пияница, алкохолик! Следващ зрител, моля. Ало? Да, мечка. Думата е мечка. Не е мечка, не е мечка. Не виждате ли, че думата е с много повече букви? Ма, ланга, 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 ка. Ага. Тогава я, мечка. Повече букви, как я мечка? Не стигат. Мали, каква голема мечка, а? Ще ви подскажа, господине. Въобще не е свързано с мечка. И не забравяйте, играете за цяла щайга с мандаринки. Следващия зрител. Ало. Ало. Да. Думата е мацуранка. Това е Петя Мацуранката от нашия клас. Мацуранка е баба ти. Играеш за щайга с мандаринки. Думата е зряла и съдържа сок. Тогава младежка пъпка. Колеги, изключете го това пъпшиво дребно човече от ефир. Ало, ало, кой е следващия? Ало? Да. Ало, едно такси за Мусагеница. Как? Аз съм тук на ъгъла на улица Горска Дъбравка. До една червена жигула. Кога ще дойдете? Утре. Ще дойдем. Познайте коя е тази дума сега. Ма-ка. Ау. Много вкусни мандарини. Ау. Да. Макарена, или миризливка, или мухоморка, или манифестацийка, или маракуйка, или милиционерка, или муцунка, или мижитурка. Да, браво, познахте! Всичките ви думи са верни. Сега извикайте да ви преберат в лудницата, защото са ви изтървали. Кретени такива. Ало, Да. мандаринка. Браво! Браво! Думата е мандаринка. Откъде се обаждате? Обаждаме се от 4-то районно полицейско управление. И освен думата, разпознахме и вас. Видяхме ви на запис от една камера как крадете щайга мандарини от склад на магазин. Браво! Браво! Спечелихте щайга с мандаринки, но това не е всичко. Освен мандаринките, вие печелите и 200 лева. Ние сме двама. Ние сме... Добре, печелите 400 лева. Идеално. Идеално! Довиждане и до следващия ефир!